Според вас, кои идеи на будителите са най-актуални за днешното общество? Свободата. Като свободата асоциирам със свобода на мислене, на себеизразяване, на липса от съображения и следване на някакви манипулации. Следващото, което бих посочила, е личния морал, личния пример, който е изключително важен. Разбира се, образованието. То е ценност както в миналото, през всичките епохи от развитието, от историческото ни развитие, така и днес трябва да е приоритет, защото проспериращата нация е тази, която е образована, която е просветена. И това, в общи линии, за това смятам, че са основните идеали, които са валидни и днес и които са актуални. За днешното общество, според мен, най-важната идея, това е идеята за съхраняване и отстояване на чистотата на българския книжовен език, защото в днешните модерни времена, в които живеем, много чуждици са навлезли и в разговорния, и в писмения ни език и те, според мен, са напълно излишни, тъй като си имаме за тях много красиви български думи. Кой е най-незабравимият ви момент като учител? Който ви учебен ден като учител. Бях повече притеснен от учениците. Имам много любими моменти като учител. Едни от най-любимите ми са този, който е първата Коледа с класа. И винаги, когато сме приключили някаква постановка, някакво представление, най-любимите моменти са те, които виждаме реакциите на децата, които са доволни от труда след много репетиции. Какво означава за вас понятието будител? Будител го тълкувам да направиш нещо, което в последствие да го ползват и други. За мен да си будител е равно на себеотрицание в името на нещо по-голямо. Това е осъзнато решение и стремеж всяко дело и всяка мисъл да са за благото на другите, с които в крайна сметка сме неразривно свързани. И за мен да си будител е да се себераздаваш. Будител в училище означава човек, който ще ви събуди интереса за знания, да ви отвори очите и душата за нови знания, които ще са полезни в бъдеще. И накрая с какво бихте поздравили вашите ученици и колеги за Деня на будителите? Искам да пожелая на колегите и на всички ученици да бъдат здрави, да почитат празника 1 ноември, защото това е един от най-красивите български празници и да отдават нужната почит и уважение на будителите. Първо ще се обърна към колегите, като им пожелая здраве, вдъхновение, дръзновение и не на последно място признание за неуморния труд и за усилията. На учениците ще пожелая да не следват, всъщност да не бъдат едни пасивни наблюдатели на историята, на случващото се тук и сега, а да бъдат нейни участници, създатели на една история, която променя България, променя я по път към по-добро. Това е. Благодаря ви за интервюто. Благодаря.